рідня. Тіска, два ворота тоді за стату. Там вот тут заря когда стоит один самич. Как сам родили пак. Запомни работу, а запомни работу, а вържи си маратонката. Сколько со включи. Да. А, тебе вратата ли Астрика, что в стране есть, скоро. Автогол. Thank you.
одно. Дай мне. Браво. Браво. Леко, леко, момчето. Ей, че се удариха главите. А те гледат нагоре топката. Ама той е застанал. Еми застанал, ама горе топката гледат, не гледат. Едва ли нарочно ще му удари глава? Не съм казал, че нарочно искам да кажа, че застанал и... Лошо се удари. Ако го види на време. Дай напред! Третью. Yes.
Идите напред. Ари, тебя пак под зарешем удойдет. Свиней такие истории. Той пак се вързва маратон. Всеки път, като почнат мачовете. Стига де. Назад, да, горе тёшь там. Thank you.
Где его все вырастан? Вопрос, где собой что он там? Как се завърта всеки път тази топка. Не мога да отиграя. Тя ще кажеш, че тръгва напред, а пък се връща. Се завърти. Не, на стилката. Спряха да се подават, почнаха да чистят и... Натиска го това отзаре, са препъни, не ще да я обърка, няма да има кой да подсигури. Топка е връщана назад.
Haydi. Сада не ешь ли? Капа как се разбина.
стига. Да. Что ты излагаешь ты? Аре! Стига! Няма ищ нашите... Нищо не... Все се развивава. Тия часа делата на закупаване. Ни оттоги дай обратно. Моля да ги гледаш ли? Ни нищо не се получава. Няма да стане нищо. Топката в дитето свири, да може да се върна. Йо, тя топката, значи той свири това. Оди, дай авантаж тук за атаката. И вижте, топката е в сию, то дай аплауза. Кога е това? Браво е! Браво, браво! Ей, това е! Говори го, не въртек те смесни, не ги виждам. Това е полтата го очевадно, ади пъсвай. Моя да го разбрах колко, до него, 2 метра до него. Той за древни работи няма гражда. Древни един пъсва, един пъсва. Та излага. 3 на 0, ну. Не, нека да напият, но няма лошо. А, бе. Ти сега си играем. Мада... Там вратарчето е изпуснал, той свири по-друга. Браво, яска, Деги. Браво, Боби. Не, не така, не така. Не така се. Няма го прибръща. Има корона. Има стадия. Има стадия. Браво, вас. Ей. Искайте му де, искайте му де. Ти си вен! Браво! Браво, хайде! Браво!
Няма да я стигне. Не стигне, бе. Центрирай, бе, центрирай. Ти си загрева. Я лично съм перфект.